Зърното от 4200 декара с рапица, черното злато на Агротида град Исперих, вече е в силозите на фирмата. 100% ожънато, 100% с хибридите на Рапул, Шерпа, Визби и Мерцедес. Това е изборът на Ангел Василев, който от години се доверява на немското качество и до сега не е сбъркал. 460 кг зърно среден добив на декар. Как мислите? Дали ще продължи да сее рапулските хибриди, известният земеделец от Исперих? Нека чуем. Ангел Василев, Агротида Исперих, обработваме около 30 000 декара земя. Семена рапица от фирма Рапул. Тази година сме на 100% на фирма Рапул. С немската селекция, специално нашата фирма работи от 2006 година. Като резултати, които сме постигали през годините, са били винаги над средното ниво към отлично. Пробвали сме доста други хибриди, но немската селекция се оказа най-добра. Тая година с времето, което имаше през пролетта, дъждово и така нататък, с многото пръскане успяхме да запазим рапицата. Значи, може да се похвалим, че на 4200 декара имаме 460 кг среден добив, което е доста добре. Използваме основно три сорта на рапу. Това са Шерпа, Визби и тая година заложихме и на новия хибрид Мерцедес. С годините при нас като местни условия се оказа, че Шерпата и Визбито дават отлични резултати и мисля от до година вече да увлича и Мерцедеса, защото той също даде много добри резултати по време на жетва.